Разяснителна кампания срещу агресията в училищата започва регионалния инспекторат по образование в Добрич. Това сподели Христо Боев, началник на образователното ведомство. Мярката се налага заради критично увеличаване на насилието в учебните заведения. 5 случая, които са по-фрапиращи, има задържани ученици за побой, също така малко по-тежки наранявания, които са случили по време на организиран отдих и спорт, както имаме една молба за преместване, която е осъществена, и имаме една жалба лошо отношение на класен ръководител и оказан психически и физически тормоз. Това са случаите, които са докладвани при нас. Боев представи и мерките, с които ще борят агресията. Инструкция за по-добро използване на наличния досега механизъм за противодействие срещу училищния тормоз. Предполагам се запознати с самия документ. Той е издаден с заповед на министъра от 18 май 2012 година. Практически той оказва много точно как да се идентифицира агресия в училище, как учителите могат да направят това, как могат да го направят родителите, какво могат да направят директорите. В нашето училище е повече вербалната агресия. Отдавна никой не се саморазправя с юмруци и ритници, заяви Весела Панчева, директор на Средно общообразователно училище Димитър Талев. Тя е на много финни нива и структури, които унижават човешката личност и които дават много повече поражения от един шамар или от един юмрук. Това бе причина наш ученик да се премести в друго училище, защото не можа да се примири и да се справи с това, че бяха направили злостни нападки към момиче, към което той е изпитвал дълбоки чувства. Вие знаете, в тинейджърска възраст колко всичко е на живот и смърт. И това се оказа сериозен проблем. И имаме други случаи, в които подтикване към действия, например, хайде сега окачи си такава снимка, друга снимка, трета снимка, пета снимка. Оказа се, че това е една човек от друга област, много по-назряла възраст, изискваше това от наши момичета, които са на 13-14 годишна възраст. Учениците също споделиха случаи на агресия. Една ученичка от по-горните класове ме бутна, аз казах не му блъска и тя каза мъкни ме лапи и тръгна нататък. И му посегна да му удря. Когато излизахме от училище, големите деца обиждаха малките и посякаха да ги обиждаха ги, посякаха да ги удрят и даже едно момченце се разплака, беше го ударила. В учебното заведение изследват процесите на насилие. Изводът, който са направили, е, че колкото превенцията е повече, толкова по-малко са проявите на агресия. Затова работят не само с учениците, но и с техните родители. Затова е много важно родителите да дават пример с поведението си и с думите си. Защото когато няма единство на това, което правим и това, което вършим, е много трудно и ние в училище преливаме от пусто в празно. Защото от практиката си мога да споделя, че точно за конфликтна ситуация с агресия обяснявам механизмите за противодействие, това какво следва да се направи. Реплика от родителите ми, когато те удрят, удреш. И така, моята работа става много трудна. В училище Талев вече са провели тренинги с родители, които дават резултат. Имаше медитативно упражнение. Всичко това беше с идеята да си спомнят какво е да са деца, да си спомнят как децата им виждат света такъв какъвто е и да постигнем ефекта. В края всички споделиха своето усещане, че вече истински и пълноценно биха усетили децата си вкъщи, биха им разказали за преживяването техните, когато те са били деца и да намерят общия език, с който да комуникират с тях. Правилната комуникация стои в основата на всички успехи, които постигаме.